за едногодишния проект на госпожа Стояна Нацева от Академия Щастлив живот и това е VIP-групата. Аз наистина създадох уникални приятелства там и вярвам наистина, че тези приятелства ще продължат до живот. Наистина просто аз станах най-добрата версия на себе си. Трансформирах целия си живот към много по-добро и наистина се чувствам прекрасно. Препоръчвам на всеки тази VIP-група. Стояна няма да ви остави мирни, каквото и да не искате да правите. Обичам групата VIP и затова се записах и тази година. Благодаря! Поздравявам всички нови участници в групата и всички стари, че добиха смелост да продължат напред такива като мене. Благодаря, пожелавам успех на всички и в края на годината да се похвалим с много, много положителни неща в нашия живот.